Изгражда се сервизна структура на Елдом Инвест България. Монтаж, гаранционно и следгаранционно обслужване вече се извършват от 58 сервиза в цялата страна. 9 февруари 1996. Открит е нов химичен елемент – Копернициум. 10 февруари. Компютърът Deep Blue побеждава световния шахматен шампион Гари Каспаров. Какво ли ни чака в бъдеще? Доли. Домашна овца, която става първият бозайник, успешно клониран от възрастни клетки. Клонирането е извършено в института Розлин, Шотландия. Появява се платформата за онлайн търговия eBay. Оригиналът на история славено-българска на Паисий Хилендарски е донесен от анонимен дарител в Националния исторически музей. Ръкописът е изнесен тайно от българската обител на Атонския полуостров, но по-късно е върнат обратно. Собствеността на дружеството Елдом Инвест става изцяло частна с изплащане на дъла на държавата. Реализиран е първия износ на бойлери за Полша. Протоколът от Киото за ограничаване на вредните емисии в атмосферата е ратифициран от 141 държави, на които се падат 55% от вредните газове. Появява се първия сайт от типа социална мрежа. SixDegrees.com цели свързването на хора на случайен принцип. 1 юли. Хонконг преминава под контрола на Китай. 30 юли. Излиза на английски език първата книга от поредицата Хари Потър – Философския камък. На 1 юли в България влиза в действие Закона за валутния борд с фиксиране на българския лев към германската марка в съотношение една марка равна на 1000 неденоминирани лева. През 1997 година в Елдом Инвест се разработват и внедряват в производство 150 и 200 литрови бойлери, а в последствие същите се комбинират с серпентина. Месечната производителност за 5 години вече е нараснала над 10 пъти – 4200 изделия. През 1997 година персоналът на Елдом Инвест наброява 197 души. 12 януари 1998 година. 19 европейски страни се споразумяват да забранят клонирането на хора. 7 септември. В САЩ е основана компанията Google. Екатерина Дафовска на Олимпиадата в Нагано става първата олимпийска шампионка за България от зимни олимпиади в коронната си дисциплина – 15 км индивидуално. На 19 май Елдом Инвест получава сертификат по международния стандарт ISO 9002-1994. Компанията е първият български производител на електродомакински уреди, притежаващ този сертификат. Започва производството на първите бойлери с мигновено действие. По изследване на ООН през 1999 година населението на Земята надхвърля 6 милиарда души. От 5 юли българският лев се деноминира, като 1000 стари лева се заменят за един нов лев. Така броят на българските милионери рязко намалява. Успешно приключва инвестиционната програма по договора с държавата за приватизацията на Елдом Инвест. С тържествен водосвет на 29 октомври е открит новия търговски и административен център на компанията. Светът преминава в новото хилядолетие с пищни тържества в големите столици. Предсказвания срив в компютърните системи не се случва. На 1 декември България е изключена от черния шенгенски списък, т.е. българските граждани вече могат да пътуват на Запад без визи. Събитието е историческо, защото с него започва преориентацията на България към Европа. В българския ефир се появява първата българска частна национална телевизия BTV. Елдом Инвест е компания силно ориентирана към иновации и развойна политика. През тази година се разработва и внедрява производство на голямолитражни бойлери с обем 300, 400 и 500 литра. 28 април 2001 година. В космоса се отправя първия космически турист Денис Тито. Най-скъпият билет в историята е коствал на Тито $20 милиона. 15 януари. Започва работа онлайн енциклопедията Уикипедия. Информационен сайт със свободна редакция и разпространение на съдържанието. Към 1 март населението на България е намаляло на 7 милиона 932 хиляди 984 жители.
От поточните линии на Елдом Инвест излизат първите изцяло нераждаеми бойлери за луксозни яхти. Те са официално признати за едни от най-добрите образци от този клас в света. Тези иновативни водонагреватели са резултат от съвместната работа на конструкторите на компанията и Bengt Standwinkel. От 1 януари 2002 година едновременно в 12 страни членки на еврозоната са въведени евробанкноти и монети като официално разплащателно средство. Септември. Открити са голям брой обекти, наречени пояса на Кайпер, с размери сравними с тези на Плутон. От тогава до днес в научните среди се води оживена дискусия. Дали е правилно Плутон да се нарича планета? Астролозите, навярно, са в паника. При изключителни мерки за сигурност, папата каца на летище София на 23 май. Това е първата визита на глава на Римо-католическата църква в България. В ход е дългосрочната инвестиционна програма на Елдом Инвест. Тя цели увеличаване на производствения капацитет, за да се отговори на растящите пазарни потребности. Основен акцент е поставен върху технологичната модернизация. Продължава иновативната политика в компанията. Произведени са 3 модела камини – Монолит, Квадра и Квазар. От 2002 година до днес Елдом Инвест е в топ 10 на варненските фирми. В края на 2002 година системата за управление на качеството на Елдом Инвест е сертифицирана от FGS United Kingdom, най-голямата в света организация за контрол и сертификационни услуги, в съответствие с ISO 9001-2000. Точно преди американската офанзива в Ирак през 2003 година е извършена най-голямата банкова кражба в историята на стойност $1 милиард. В нея са замесени членове на семейството на иракския диктатор Садам Хюсеин. НАСА изпраща към Марс 2 марсохода – Spirit и Opportunity. Данните, получени от марсоходите, революционизират представите ни за Марс. Зелени човеци обаче така и не са открити. 24 октомври. Самолетът Конкорд за последен път вози редовни пътници, прекратявайки ерата на свръхзвуковите пътнически самолети за неопределено време. Арнолд Шварценегер става губернатор на Калифорния. От тогава други роботи не са заемали висши административни длъжности. С фирмен щанд на панаира във Франкфурт, Елдом Инвест дебютира на международно изложение в чужбина. От тогава до днес компанията е традиционен участник в най-престижните форуми в бранша – в Милано, Франкфурт, Мюнхен, Мадрид, Букурещ, Москва и други. В Елдом Инвест са произведени първите мини-готварски печки. Сред тях са първите български спирокерамичен плод и първите готварски печки с енергиен клас А. На 4 февруари 2004 в Кеймбридж, щата Масачузетс, е основана социалната мрежа Facebook. Общуването между хората вече не е същото. На 1 май става най-голямото разширение на Европейския съюз до момента с присъединяването на 10 нови страни членки. 21 юни. Излита в космоса първия частен управляем суборбитален космически кораб Spaceship One. На 29 март България се присъединява към НАТО, заедно с Естония, Латвия, Литва, Румъния, Словакия и Словения. Българският гросмайстор Веселин Топалов става световен шампион по шахмат. С върховото си постижение от 2813 точки Топалов се нарежда сред 4-мата шахматисти в историята, достигали някога коефициент ЕЛО над 2800 точки. Произведен е първият нараждаем 1000-литров бойлер на Елдом Инвест. Последствие са разработени модели с амайлиран водосъдържател с 1 и 2 серпентини. Елдом Инвест е удостоен с диплом за иновационна политика, издаден от Българската стопанска камара, и почетна грамота за иновационно предприятие на годината от Министерството на икономиката и Световната банка. Призовете са връчени от президента на републиката. На 19 април 2005 година папа Бенедикт XVI е избран за папа на Римо-католическата църква. Годината е плодотворна за българската археология. При археологически разкопки в долината на Тракийските царе, екипът на доктор Георги Китов открива бронзовата глава на тракийския владетел Сев III. Неин автор е Лезил, придворен скулптор на Александър Македонски. Според експерти, бронзовата статуя е на стойност около 150 милиона евро. През месец август археолози откриват в Плиска уникален дворец от времето на първите български ханове. С този дворец е започнало строителството на първата българска столица. Според учените, дворецът е построен от хан Тервел.
Създава се нова серия енергоспестяващи бойлери «Океан» с модерен дизайн, уникален за България. На експортните пазари тези бойлери са познати като Елдом Идея. Те са предшественик на настоящите модели Елдом Екстра Лайф. На пазара се появяват и първите български готварски плотове за вграждане, произведени от Елдом Инвест. В компанията са произведени първите български бойлери с електронно управление. На световното първенство по волейбол в Япония българският национален отбор печели бронзовите медали. В София е открит Сити Център София, първия мол в България. През месец март е произведен едномилионният бойлер на Елдом Инвест. Започва производството на бойлери с гофрирани серпентини от нареждаема стомана. При тях топлообмена се повишава с 15%. Открита е новата изпитателна лаборатория на Елдом Инвест. Тя разполага с модерно оборудване, съобразено с европейските изисквания. През 2007 година Apple пуска на пазара първият мултимедиен смартфон iPhone. С малката машинка в джоба си вече всеки има достъп до неограничена информация. На 1 януари България заедно с Румъния стават пълноправни членове на Европейския съюз. Избран е първият български европейски комисар. На 24 юли, след дългогодишни тайни и явни преговори с либийските власти, българските медици са освободени от затвора. На 24 август, седемкратният носител на Световната купа по плувен маратон Петър Стойчев поставя рекорд по преплуване на Ла-Манша. Нашият феноменален пловец изминава разстоянието от 38 км от Дувър, Англия, до Кале, Франция, за 6 часа и 57 минути. На пазара се появяват новите серии продукти на Елдом Инвест. Проточните бойлери серия Бета.